човека е дошъл. Кмета на Стара Загора. Хайде да го извикаме, за да ни поздрави и той. Кмета! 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 Честита баба Марта, господин кмете! Ще кажете ли на всички деца нещо интересно за баба Марта, за пролета и за този чудесен празник на зоопарк? Мартенички бели и червени, дечица малки и големи. Честит празник! Честита баба Марта! Когато поканих баба Марта да дойде и казах: Бабо Марте, нашите дечица, старозагорчетата са много добри и много умни деца. И ти ще имаш възможността да се убедиш в това. И тя видя, тя видя, като задава въпроси и вие всички отговаряте умно и бързо. Вие сте прекрасни дечица. И аз искам да покажа на баба Марта, че знаете наистина всичко и че може да отговаряте и на много трудни въпроси. И сега аз ще ви задам един въпрос. Искам всички да ми отговорите, много ще се радвам, ако всички отговорите заедно. Въпросът е: кой е най-хубавия град на България? Баба Марта, видя ли? Видя ли? Аз казах, баба Марта, че са много умни нашите дечица. Те заслужават много уважение, много обич и не случайно ние организираме тези прекрасни тържества. Искам да ви кажа, че деня на баба Марта е ден, с който се дава и началото на пролетта. Въпреки че за пролетта си има и друг ден. За пролетта можем да говорим само хубави неща. Защото всичко става зелено, птичките започват да пеят и, разбира се, в зоологическата градина обикновено през пролетта се раждат много нови животни, малки животинки, разбира се, и се излюкват малки пиленци. Така че, радвайки се на празника 1 март, празника на баба Марта, ние се радваме и на животните в нашия старозагорския красив зоопарк. И така, бабо Марте, днес бихме искали да разберем какви нови, млади животни са се родили. И разбира се, да дадем име на някои имена, на някои от тях. Да им дадем пролетни имена, на които дойда тука, че две бебенца са ни донесли. Ето чудесно. Две бебенца, ама децата дали ще познаят какви са? Погледа! Ето едно момченце и едно момиченце. Това бялото е момиченцето, а това отцветеното е момченцето. И те си нямат имена. Нямат си имена. И аз имам много приятното задължение заедно с вас и всички заедно пред баба Марта, която ще играе ролята на важно служебно лице, да дадеме имена на тези малки прекрасни създания. И така, мили дечица, най-напред да дадем име на мъжкото. Ето го. Той има и малки ръца. Вижте ли какво е сладичко. Знаете ли как ще бъде неговото име? Неговото име ще бъде кукуряк. Кукуряк. Ето. Хайде
и да му помагаме. Здравей, кукуряш! Кукуряк! Здравей, кукуряк! Хайде! Сега! Чакайте! Всички заедно! Здравей, кукуряк! Честито име! Честито име! Да си жив и здрав, кукуряк, и да станеш голямо козле! Така. А другото, момиченцето, има едно много хубаво именце. Ще се казва Вероника. Вероника. Хайде да поздравим. Чакайте маничко, защото баба Марта сега има много сериозни задължения. Да видите ли правилно организиране и провеждане ритуала. Сега да поздравим и Вероника. Как поздравяваме баба Марта? Здравей, Вероника! Хайде всички си едно! Всички заедно! Името. И когато порасне, вие винаги ще идвате тук и ще казвате: Здравей, кукуряк! Здравей, Вероника! А сега ще ви отговарят? И сега, баба Марти, искам много точно да дадеш оценка на нашите стържегорски дечица. Ти имаше възможност да ги чуеш, да ги видиш какво могат и нека да чуем с какви впечатления ще останеш от нашите деца. Господин кмете, аз мислям, че най-хубавият град в целия свят е Стара Загора! И най-хубавите хора в целия свят са Стара Загорчетата! Най-хубавите дечица, да. Оставам си в Стара Загора, господин кмете. Да, ти имаш да обикаляш... Тук ще бъде вечна пролет. Имаш да обикаляш на много места, но най-много трябва да бъдеш тук, в нашия град, при нашите дечица. Те много ти се радват и много те обичат. Нали така, деца? Добре. Да благодарим на кмета на Стара Загора, че беше с нас и че кръсти кукуряк и Вероника, нали? Да! Да, благодарим много! А сега... Кмета ви е донесала ни специални подаръци. Добре, я да видя децата от Седмична детска градина номер 10, Светлина от трета група. Къде са тия деца? Мина си чак на другия вайл! Как да стигна до вас? Да ви смете вие насам! Аз ще тръгна срещу вас!
сме! Здравейте, баба! Заповядайте тези марканички! Да са живи и здрави, весели, да смели! Ще дойди на госпожата! Така, да задавам ли тези въпроси още? Така, знаете ли, кое цвете цъфти първо през пролетта? Котичето, заповядай! Знаете ли какво става, когато се усмихне баба Марта? Точно така, заповядай! Добре, слушай тогава другия въпрос. Как се казват мартеничките? Заповядай. Ето това момче. Така, сега внимавайте, още по-трудни да питам ли въпрос? Добре. Кога се махат мартеничките? Кой ще обясни? Ими на автовичка. Е, когато видиш, какво? Штъркел. И какво правиш? И чакай, разкажете. Кажете ми, я да настипеме буските. Да са червени и децата да са усмихнати, никога да не се карате вече, нали? Кажете ми сега, как ги махаме мартенички? Виждаме штъркел и след това и как ги махаме? Кой ще штъркел? Разкажи. Когато миниш штъркел. Минавай, той и ти какво правиш? И да кажеме мартеничките на дърво. Добре. Добре, заповядай. Ето и за този отговор заповядай. И... кое цвете е жълто и прилича... Точно така. И прилича на звездичка. Минзухар, заповядай. Кое цвете е мъничко, синичко, срамежливичко? Ще питам моята внучка. Кой изработи тия красиви мартеници, които ще връзваме на животни? Мартениците изработиха, както всяка година, хора от център Свети Свети Кузма и Дамян. Хайде да им ръкопляскаме, защото те са направили, я да ги видим. Вижте колко красиви! За всяка клетка какви красиви! И тези красиви ще ходим сега да ги връзваме. Ще дойдете ли с мен? Добре, баб. Вземете си шоколадче още малко да ви изчакам за шоколадчетата. Thank you.
Ще се върнем.